Зари, харесват ли ти тези боровинки? Да, мамо, много са сладки. Наистина са вкусни, но и техните ползи за нашето здраве са невероятни. Боровинките са пълни с витамини и антиоксиданти, които правят нашето тяло здраво и силно. Какво са антиоксиданти? Антиоксидантите са като малки защитници в тялото ни. Те помагат да се предпазим от лошите неща, наречени свободни радикали. Боровинките са пълни с тези малки защитници и помагат на нашето тяло да бъде здраво. Значи, антиоксидантите правят боровинките толкова специални. Точно така! Освен това, боровинките поддържат и нашите мозъчни клетки здрави, което е много важно, особено когато учим нови неща. Значи, ако ям боровинки, ще бъда умен? Не само умен, но и силен и здрав. Боровинките съдържат и витамин С, който помага на нашия имунитет да бъде по-силен. О, ще ям повече боровинки от сега нататък. Това е страхотно, Зари! Боровинките са нашите малки съюзници в грижата за здравето ни.